Руските въоръжени сили провеждат мащабни ракетни учения, в които са включени и междуконтинентални балистични ракети, съобщава Associated Press. Военното министерство на Русия поясни, че в маневрите участват установки на ракети Тупол-М и Ярс. Тези ядрени ракети имат и мобилни пускови установки, което затруднява засичането им от врага. Ведомството добави, че игрите се провеждат върху голяма територия – от Ивановска област, североизточно от Москва, до Иркутска област, източен Сибир. Според министерството, ученията са с цел дислоциране на ракети и отблъскване на вражески атаки, но няма да се практикуват ракетни изстрелвания. Маневрите са последните от серията военни игри на Русия. Въоръжените сили на страната увеличиха ученията на фона на напрежението с НАТО.